Здравейте! Представям ви една машина, едно Sanyo MX920. Машината е в приличен вид, както се казва, но би било желателно да се реставрира. Има си забележките, има и кой да я реставрира. В момента се работи на касета. Превърта се напред, ревинг назад, плей. Хваща се радио нормално, стерео. Гласа е хубав. Красотата на българския фолклор. Така, машината може да остане в това състояние, затова и цената ще е такава. Има си петанца, някакви петанца по... Това най-вероятно е някаква пластмаса. Панела е перфектен, без липса, всички копчета са оригинални. Тук е имало някаква интервенция и общо взето това е. Има човек, който е готов да я реставрира, който желае, може да се свържи с мене и да уточним всичко по телефона, кое, как и какво. Смятам, че който следи моите публикации, знае, че при мен няма лъжа, няма измама. Абсолютно всичко автентично по машината, уверил съм се. Задния капак си е здрав, хубав. Знаете, че статута на тия машини и какви цени стигат. Така, машината в това състояние оценявам на 1000 лева. Защото все пак е работещо. Ако някой реши и не ще да си я реставрира на цяло, има човек, който би се хванал да я реставрира на цена от около 400 лева. Нали, говорим пълен карпеж, пълна боя, пълна реставрация, обслужване и машината заприличва тотално за изложба. Който има желание, нека да се свържи с мене. Това е цената. 1000 лева. Поздрави на всички!